българската национална телевизия представя. Има ли много истории, които знаеш и не са за разказа? Много. Например, всички истории, свързани с тази добра част на човечеството. Мария! Ти как се забърка с тия отрепки? Сега ще проверим какво мислят хората за миските. Първо започна ми с национален двор по волейбол. Вау!